тоа не тука. А? Стока. Тоа не е. Гледа стока е дето. Ajde, junače. Ама ќе пиеме кафе, тогаш нека дојде. Ало? Дай да увикне момчето. Как се казва? Драган, Драгане! Добър ден. здраво живо. И вие да носите още по-добре. Ако да сте живи и здрави. Заповядайте. За отпреди още си след. Аз тук нямам контакти с нито един. Това е тоа. Без Исус нема ништо. Да. Ајде сега. Сега сме на път за Долни Дъбник. И Гоци. Да каже само еден проглас, да каже за да ги покани да дојдеме сите тука. Да каже каде, што, како се вика и после... После подписваш декларации, че няма това да правиш, няма. Да. Ти порано ги земаа касетите и ги Всичко се забранува, взима, всичко се взима. ги забранува и ги слуша, дали ги слушаш ти дома, а сега викаат мимни се. Сега тоа абсурдни работи има. Тя си е винаги. Те сега почнаха да пеят всички македонски музики. Сите пеат, вика наши се, па сега Да. ги препеа она на Војел песната. Дека Те е и мала, авторски голема. песни. Да. Викаме, бе, тая авторска песен, тя не е македонска. Той не знае, че... Вика, как бе? Ами е така. От Йонче Христовски, дето са там, ако умра или загина. Да я препее. Те си мисли, че е македонска тя. А аз с Йонче, Народна. Тя. с Йонче Христовски бехме на маса. И му викам, той Илия беше там, и му вика Илия, той иска, вика, на Йонче му, вика да пее твои песни. Дали ще му разреши, вика, не? Той вика, нека да запее. И аз запех. Той вика, нека да ги пее. Да. Видя ли? Да. Аз имам благословение от него да ги пеем. Да. Ама тогава още не бех свещеник. Да. Бех цивилен, това бех първите 98 година станах свещеник. Значи там съм бил в Македония около след една година, две зимите, когато бе крават. Това е било от... Сега ще ти кажа, Стояне, коя година съм бил в Битове. 89-та, 91 или 92 година е било това. Когато трябваше албум да правим там. Духот што е даруван од Бог, како кај израелците, така и кај македонците се материализира во многу дарби. Да. Пеење, свирење, правење, работа и сите тие... Тогава беше на почет група Бисер. Аха. Писар от Демихисар беше. Демир. Там съм бил при тях, всички ме познават, бе. Имаше един главният Яне, дето беше. на кларнета свиреше. Да. И той почина. И той почина. Почина. Ма те по-млади. Брада носеше. Да. Млад беше, млад. Да. Той искаше да става духовник. Говорихме си с него, искаше свещеник да става души. Почина. Бил приятел там с епископа там, дето с... Бог да го пусти. Па, видиш, Господ го одредува кој колко има век, он знае. Да. Ано, како може да стане мајка Бугарската православна црква на македонска? Кажи како може. Ама не знам, бе. И плюс това в църквите няма майки и татковци. Да. Така е. Ало? Еден татко имаме на небесата. Има само един. Един татко има. Ало? Няма други. Кој е? Ти
Ти кой търсиш? Петър ли си ти? Петър ли си ти? Ние сме в Лозеница, тук. Атеисти. Той мрази. Той е с дявола. А там, където има омраза и завист, там е дявол. Така, общо, как ще общува с това? Има една парола во формирање на државата Българија. Еден чех написал таму, тук хората Да. преследват еден друг, гледа да му развали работата еден на друг, така не во тој смисол вече. Това е шопската работа. Ти. Аз не сакам на мен да ми е добре, на буде да е зле. И сега всеки гледа на другия да направи лошо, да... Абе, и те го имат за мъдрости, това са големи мъдрости било. Да, тој чек идел тука да после основање на българската држава да направи некоја, да речем, хармонија меѓу населението, да речем. Да, няма да има хармония. Да. Щом има омраза, хармония няма. Нема. Няма християнство. Баща си и майка. Викам, той е, дето не обича баща си и майка си, как ще обича другите хора? Така е, тоа е нормална работа, нормално. Ама ти най-близките си не обичаш, ще обичаш другите. Кога ще стане? да можеш да ги сакаш другите. Да. И той казва, как ще обичаш Бога, ако ти не обичаш ближния си? Да. Ми по това ще е познато, ако си обичате един друг. Ти можеш да сакаш и други. И ти тогава ще говорим за Бога, ако се обичаме, иначе за какво ще говорим? То го няма. Така е. Jer je poznao дека сте мои ученици ако се любите među Един други. Како? Има правила в християнството, които те говорят за хората, дали си вярваш или не. И много пъти аз като проповедник, като свещеник съм казвал, братя, не се лъжете, че някой вярва. Щом мразиш, щом не обичаш другия, ти си вярваш. Такова нещо няма. Ако си не вярваш, моли се да станеш вярваш. Така е. Ти, от теб зависи какъв да си. От теб, със свободната воля, Бог те създаде по свой образ и подобие. От теб зависи всичко. Не ми казвай, че си вярваш. Това е лицемерие, защото той ги назовава лицемерци. Да. Това е много голема обида. Да. Как ти ще говориш едно, а си друго? Да. И го срамиш Исус, ке речат, гледайте го овој, така е. Там Бога не може да бъде излаган. Значи, аз мразя. Аз ти казвам, аз съм такъв характер, който мразя. Но мразя атеистите мразя. За мен атеизма е нещо, което е голема болест. Аз съм ревностен по Бога, искам моя Бог, който не обича Бога, за мен е много далеч от мен. Много далеч. Нямам връзка с него. Пак ще му дам да яде, да пие. Обаче този човек не мога да го приема. Защото ако ти дойда вкъщи, си длъжен да го приемеш като свещеник. Гладен бях и ме нахрани. Жаден бях, напоих. Аз няма да го върна. Но като го разбера, аз не го... Той човек не е до мен. Той е като змия, все едно змия има до мен си. Не мога да го приема. И така. Но това си е вече лични неща. Искам да изпееш нещо, една молитва. Да, И накрая- една молитва ще кажа. Така и накрая македонскому народу, не българскому. Другите свещени викат българскому народу. Ти иsto нам свика Сега. македонско. Сега, вече накрая казва християнскому народу. Така е, нема тука други. Няма българско, няма това. Защото това е разделение. В Христос сме Така е. всички заедно. Едно сме сите. Да. Така е. Значи няма да споменаваме еди какво си. Ето това е разделение. Що споменаваш едно, а другото Брич. целият християнски народ. Добре, ама ето те Значи българите всички в се- Господа сме едно. Така е. Няма разделение. Там няма македонци, няма българи, няма. Който е в Бога, той няма. Той не те мрази, който е в Бога. Бога не мразят. Мразят тия, дето са в партии, в други, дето са атеисти, дето са далече от Бога. Сега не. Няма. Истинските хора, които са християни, страдат. те не мразят.
Християнина не мразя. По това ще ви познаят, Искам- ако се обичате. Искам Значи, ако да си те християнин, не можеш да мразиш. Искам да те запиша, такъв глас няма. Ние така каза, Едно, там в Параклис ще го направим. Ще сложи расото, ще сложат както си може. Хайде, искам да хапнете и тогава, няма са така. На тълчане да го правим. Аз я ядем. Ти яде. Ето, щом хапнахме, сега ще идем там, ще минем. Ай, обича се окара брега ми, има път много. Добре, хайде. Там да се види. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега винаги и във вечните векове. Амин. Благословен е нашият Бог, и сега и винаги и във вечните векове. Амин. Слава Тебе, Боже, нас слава Тебе. Царю небесни, отешителю души истини, живе здесь и вся изпълняй съкровища благих и жизни. Подателю, приди, всели се в ни очистени от всякия скверни и спаси, блаже, души наша. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Отче наш, иже и си на небесех, да святит се име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги наша, яко же ми оставляем душником нашим, и не веди нас во изкушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно, и во веки веков. Амин. С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свиши и за спасение на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй за този свят храм и за тези, които влизаме в него с вяра, благоговение и страх Божий, за всички наши приятели, сродници и близки, за всички православни християни, за всички християни по целия свят, за здраве, за спасение, за благополучие, за благоденствие, за успех и дълголетие, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Като поменем заедно с всички светии и Пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владица Богородица и винаги Дева Мария, Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си, един други го и целия си живот на Христа Бога да отдадем на Тебе, Господи, защото на Тебе подобава и слава, и благодарение, и поклонение на Отца, Сина и Светия Дух, сега винаги и във вечните векове. Амин. Благодарейки със страх и трепет, като непотребни за Твоето добросърдечие раби, Спасителю, Владико наш Господи, за Твоите благодеяния, които изобилно изливаш над нас, Твоите раби, които вярваме в Тебе. Ние Те славим, благославяме Те и Те молим като Владика. Чуй молитвите ни и удовлетвори просбите ни за здраве, за спасение, за благополучие на всички православни християни, на всички, които вярват в Тебе, Боже, защото Ти си, който благославиш всичко, Боже наш, и на Тебе, Отец, Син и Дух Святи, въздаваме слава сега, винаги и във вечните векове. Амин. Господи, Исусе Христе, Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна, човеколюбието Ти е неизмерима гълбина. Ние, Твоите недостойни раби, със страх и трепет падаме пред Твоето човеколюбие и като на Бог Те принасяме благословени и Те молим, защити всички, които вярват в Тебе.
за здраве, за спасение, за благополучие. Избави ни от нашите видими и невидими врагове. И изпълни всичките ни просби и добри желанията. Защото Ти си наш Бог и Твоето име призоваваме. Прости всичките ни умишлени и неволни грехове. Нека Ти бъдат благоприятни милостините ни при Твоето владичество. Закрили ни от всяка беда и напаст, скръб, нужда, болести, та да прикараме тих и спокоен живот. Защото Ти си Бог на милостта. Тебе е всичката ни надежда и ние Те прославяме с Твой безначален Отец. При светия благи и животворящ Твой Дух сега винаги и във вечните векове. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, Ти си път, истина и живот. Ти си благоволил да странстваш с мими си баща Йосиф и с пречиста си майка Дева Мария в Египет и си съпътстват своите свети апостоли Лука и Клеопа в Емаус. Ние Те молим смирено, съпътствай сега чрез Твоята благодат и тези Твои раби, които ще пътуват по суша с автомобил. И както на Твоят раб Товие, изпращам ангели спасители, които да възпират и отблъскват всички противодействия на видимите и невидими врагове. Да ги придружават мир и благополучие и да се завръщат здрави и невредими. Помогни с Твоята благодат успешно да получат Твоите благодеяния, да преодоляват всяко затруднение, да като познаят Твоя истина, да Те прославят винаги, до края на живота си, во веки веков. Амин. Слава на Отца, Сина и Светия Дух сега винаги и във вечните векове. Амин. Благоденствие, мирнейшите, здравише и спасение и во всем благое поскрещение подаш, Господи, на православните народи и ги съхрани на многая лето. Многая лета, многая лета, Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега винаги и във вечните векове. Амин. И Христос, истинският Бог наш, по молитвите на своята пречиста и непорочна света Майка, да светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, на всички светии, да ни спаси и помилва, защото е благ и човеколюбец. Амин. Молитва ми, свети Отец наши Господи, Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. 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 Благословение Господне, здраве и спасение за всички в Господа, братя. Амин. Да сте И живи, на здрави. вашите близки, на всички православни християни. Благодарим за се. Амин. Сега, помазват се, ще ви помаже за лек път. И там, където отивате живи и здрави, да се върнете пак през мене тук, още една благословия да получите. Стояне. В името на Отец, Син и Дух Святи. Амин. Айде с Бога Амин. Слава напред. Ти, Исусе. Щом са в Бога, всички са Така, така. добре дошли. Аз съм свещеник, аз не мога по друг начин да Така постъпя. е, добро, поправо сте. Да, иначе ще бъда осъден. Да, така е, така е. Ако не знаехте, грях нямаше да имате, но понеже кога знаете знаете, и не така го е, правите, така е. двоен грях. Така че Така ние е. няма да падем под двоен Така грях. е, брат. бъдем прав. Ще се започитаме един други му, ще се уважаваме, ще се обичаме един други. Поканвам всички, които са в Господа, добре дошли в моя дом. Каде се наоѓате точно? Ето, значи до Мелник. Това няма да кажа в Македония, ама Пиринска Македония, така дето я знаят. Добро. До Мелник, Роженския манастир, тук са дестинации, които са, нали, по-знаят от всички. Село Лозеница. Лозеница, преди Мелник, 2 км преди Мелник. Лозеница. Тук минуваме. Имам къща, нали, ето ти тук видя. Колкото мога да побера, колкото повече хора дойдат, толкова Имате повече ще вино, ги имате, настаним. ги Имам смесувате. вино, имам ракия, всичко имам, брате. Но Храна ще смесувате. приготвим, Храна, да. всичко ще има за гости. Како се викате уште еднашка? Отец Андон, Отец Андон. Да сте от живи село и здрави. Лозеница. Да сте живи и здрави. Тук има благословени. една песен, после ще я чуем тая песен и друг път ще я изпеяме. После специално е направена за този дом.
и за приятелите. Да, за да, приятелите. да. Всички, които са в Господа, са ми приятели. Да. Моите приятели са, що ме на Господ, вярваш в Господа, ми е приятел. Кој е мојата мајка, кои се моите браќа? Да. Всички, които са в Господа, са ми братя и сестри. Сестри и мајки. И затова той казва, щом са в Господа, ние сме братя и сестри. Так. Това е. Ето, толкова просто и логично. Повече и да говорим, колкото и да говорим, не може да се каже нищо повече от това. Нали това? Така е. Тук е, щом сме брати и сестри в Господа, Да. така че. Она рака што дава не се суши, вика. Едната, която дава, другата да не знае какво се дава. Така е. Јас дојдов да имате во изобилие и да се прелева. Да, Исус, така е. Кој аз си желая на Ами, всички. еве се гледа тука дека е дадено Да, во нека да изобилие. има. Нека да има така. много, да даваме и да ни се дава и другите да дават, дето им се Амин, да дава, сте се да живи и дава. здрави. И да имаме всичко удоволствие. Исусе, ние те молиме и ја враќаме Македонија во твои раце, да ја направиш твоја земја. Да дојдат убави водачи, Ме разбираш? да не крадат, да не Точно. лажат, Да, ето това да се е, да. измириме, да си простиме, да се љубиме. Това е. Ете тоа е. Това е целта Ајде. на на християнството, Така това е, е целта. така е. Чекај, јас да му дадам Ето, книги исто. Е така, Тук ајде. е всичко. Ако... Да сте ни живи и здрави, благословени во Исуса. Јас здрави, бъдете со Исус напред ќе дојдам сега да не се зарекувам. Се него. Ако сака Господ, ќе дојдам, ќе поседам, ќе се дружиме, ќе го славиме Бога, ќе се молиме. Е така. Айде. Чекај, јас ќе ви дам Хубаво книги. да вие там, къде Да сте отивате живи и всичко, здрави. да Амин. пътя да ви е лек. Да, Амин, да. амин. И се виждаме. Шумен и там, и сега жега. Утре го дава пак жеги на 40 градуса. Утре. Жеги много. София, нали оттам са? Може да оно. Ако вас има климатик, има. Добре, щом има климатик, добре. Може да оно.